cosas en Guatemala. След обед сме намислили да посетим вулкана Пакая и да се доближим максимално близо до лавата му, защото той в момента също е много активен и може да си попечем маршмелоус на лавата му. Целувки и до скоро! Да отидеш в Гватемала и да не срещнеш вулканите й, е все едно във Ватикана да не срещнеш случайно папата. Цел номер едно е Пакая. Вулканът създал куп неприятности на местните с безкрайните си капризи. То не били изригвания, то не били реки от лава, то не били пушечни изстрели в облаците. Натоварваме се на малко бушче микробушче и след час сме на паркинга, откъдето тръгват трековете. Набързо се здобихме с гид Карина, без който не може да се навлезе навътре и нагоре, и потеглихме по 3-километровата пътека към... Още нямахме идея на къде ще ходим. Тръгваме да покоряваме Пакая и лавата му. Бизнесът да върви, местните предлагат и конско такси, което е за онези, които не могат да понесат изкачванията по стръмния път и предпочитат да се повозят на кончеви хрогонче. Ahora Пакая е странкило. Ahora no más lava. Пакая е бил заспал, нямало повече лава. Sí, ahora arriba vamos a observar lava petrificada del 2014. Тази лава сега, която ще отидем да видим, от 2014. También posible si alguien para cocinar un perro. 2010 grande explosión, 4 kilómetros de roca. Wow. Altitud. И една персона умрю. Да ни умори. И да се качим на кончетата отзад, а ние още да яним. Да видим. Периодиста си, периодиста. Estaba haciendo un reportaje cuando una piedra en la cabeza. Dejó abajo para... Qué mal suerte. Para 40 centímetros de roca volcánica. Sí. Esta dirección es mejor. Pero luego subimos allá y bajamos. А след мъглата, мъгла. Както пееше на чист испански Тодор Колев. Броденето по вулканичната лава в мъгла се оказа многото ни приключенско занимание с качествата на черно-бяла лента. Но не можеше да се отрече. Беше вълнуващо, но нещо там ни липсваше. Въздух няма. Да. Барбекюто на лава, което всеки уважаващ себе си вулканичен посетител следваше да опита. Какво ще правим сега? Маршмелос на вулканична лава. И какво е маршмелос? Бомбон от бяла ружа. Къде опиш това нещо? Речника, Уикипедия, така дума. Бели ружи. Hey,
дегустационен бомбон от бяла ружа на вулканична лава. Бомбон де лава вулканико. Дегустацион. Натурално Все пак отидохме да видим вулкан, а само мъгла и облаци пред нас и нагоре. Фини облаци сме тук, ама къде сме, не знаем. Най-после съзряхме туловището му сред памучните въздушни образования. Ето това е Пакая. Първия ни почти покорен вулкан. Като за начало само си изпекохме малко маршмелос на лава, хапнахме ги, споделихме ги с едни кученца и сега се наслаждаваме на негово величество Пакая. Ей, къв път ни спретнаха? Слизането не беше само вълнуващо. То беше и трудно, и забавно, и смешно. Добро си е, Ескирал! Показваш ски учителя. Отпусни се! Пием ля сервеса вулкано. Después? Después? Сангре Мария. Сносен в раничката. Което ще рече Блъди Мери. Преди малко го измесих този котел. Как се казва, иначе е измислен много преди мен. Подпълни хора. И después ел вино тинто. Бутея и медия. Учителката ти по-испански ще те похвали. Много добре си го усвоил този урок за бебидас. Алкохоликас. Намираме се в офиса на компанията, с която ще се качваме на вулкана. И сега трябва да си изберем якета, шапки, ръкавици и въобще да се екипираме, защото да не забравяме, че ще се качим на височина 3960 метра. Днес е много специален ден, защото в крайна сметка се решихме да качим Акатенанго. Допреди малко си приготвихме оборудването и всъщност се оказаха едни раници доста големи, защото вътре имаме якета, пуловери, шалове, колко якета? Шапки, по две якета минимум. Защото маршрута ни е следния. Тук сега сме на височина 1500 метра в Антигуа. С микробушче ще ни качат до 2400, откъдето ще започне трека. След това базовия ни лагер за вечерта е на височина 3600 метра. И оттам сутринта за изгрева в 4 часа сутринта трябва да тръгнем и да изкачим Акатенанго, който е на височина 3976 метра. И от който следва да се вижда Фуего, който изригва и с славата въобще и да се чува в далечината. Искрено се надяваме времето да е с нас и да бъде ясно, за да можем да видим вулканите, защото може да се представите на височина 4000 метра, като има облаци, какво се случва. Просто нищо не се вижда, но вярваме, че късмета ще продължава да е с нас, както до сега и с времето също. И сме много развълнувани и притеснени, защото групата ни тук е от 13 човека и всичките са едни младежи, фит, с едни дълги крака. Да видим, да ще бъдем с два младачи, един отпред, един отзад. Не видим ни къде ще бъдем в цялата редичка, но преди малко при мен дойде един младеж, който е от Ню Йорк, но е с доминикански происход. И тихичко ме пита, вие бързи хайкери ли сте или бавни? А, викам, ние сме бавни. Ох, слава Богу, защото си мисля, че ще бъда последен. Викам, няма да се притесняваш, бро. Ние ще бъдем на опашката, няма страшно. И той като се огледал, видял колко са фит всички останали и решил, че ние сме така най-като за куйрука. Много съм притеснен и едновременно с това развълнувам, така че ще се включим малко по-късно. Изкачването на вулкана Акатенанго и до ден днешен ще се остане едно от топ приключенията на нашите пътешествия. А то започна съвсем лежерно. С превоз до указаната височина за начало на изкачването на по два крака.
След повторни подробни указания за това, което ни чака, ами започна се. В началото всичко това изглеждаше като разходка в парка, сред шеги и закачки между навитаците, но бързо придоби вид на «Оле-мале, накъде съм тръгнал?». Вече сме на височина 3300. Сега правим малка почивка. Имахме почивка и за обяд. Там долу се вижда Антигуа. Гледката е невероятна, усилието също. И не толкова заради това, че е стръмно и хлъзгаво. Това ме като пътека и път даже. Обаче заради височината. Ама щом тук стигнахме, колко са още 700 метра. Здравей! Сред редкия въздух на тази височина и сред неподозираните стръмнини, най-накрая стигнахме и до базата лагер. И каква радост сред множеството настана! Браво на нас! Юнаци сме ние! Ето това са ни кабинките. Ето вътре как изглеждат. 7 човека ще бъде. Чакаме представлението на Фуего. Всички такива лудетини като нас си причиняват това само и единствено, за да гледат от ложите представлението, което другият съседен вулкан, Фуего, изнася пред зрителите си. Ето ни на първите рядове в импровизирания театър. Раздали са ни програмите и чакаме да започне първо действие. И както е казал Чехов, има ли на сцената вулкан? Той в последното действие задължително ще изригне. Бенджи, especially for you. Но ще дойде бързо. Лагерният огън беше мястото на срещата, а онзи, отсрещният, с името си Фуего, сиреч огън, започна да стопля по изтиналите ни тела с впечатляващи сцени на изригванията си. Е, да. Цялото огромно усилие да се озовем там не само си струваше, ами направо беше нищо в сравнение с емоцията, която представлението на Фуего ни създаде. Не стига това, ами и в ранни зори 5D киното придоби завършен вид с преживяното земетресение от 6.3 по Рихтер, недалеч в Ел-Салвадор. Излюпихме се, навлякохме набързо всичко, що имаме в раниците и в среднощния студ около и под нулата, щелници на чело, тръгнахме по най-трудния и направо невъзможен път нагоре към върха на Катена. 400 метра по вертикала бяха най-трудното нещо, което бяхме преживявали някога. Най-накрая 3976 метра. Въздуха ни спря, тока ни спря, всичко беше много трудно, само с челниците сутринта. Вау, обаче направихме го. Ето го Фуего, където изригва зад нас. Не само усилията, не само редкият въздух, но най-вече вулканичният пясък по краката ни правиха мъката ни толкова нечовешка. На всеки десетина стъпки ни идваше да спрем и да се върнем. Да, браво на нас! Преживяхме го! Стиснахме зъби и изкачихме Катенан. Точно на време, за началото на другото представление, Негово Величество изгръв. И там си казваш само едно. Струваше си. Изгревът, бълващия дим и пепел Фуего и гледката към останалите вулканични събратя, неповторимо. Слизането до базовия лагер беше по познатата схема с усмивка на уста. Преживяното чудо ни даваше криле и само ни оставаше да се любуваме на гледките към Фуего, който постоянно си сменяше премените от облаци и други одежди.
духът на групата ни беше повече от отличен. И как няма да е, след постигнатото заедно. И не ни стигна преживяното за деня. По неведоми пътища разбрахме, че точно тогава Пакая е изригнал и реки от лава се спускат от кратера. И то от към удобния за наблюдение вулкански профил. 2 дена преход до 4000 метра и надолу, почти безсънна нощ сред земетресения, студ и други премеждия, не ни стигна това, че веднага се отправихме да срещнем лавата на Пакая, тъй като това беше последният ни ден в Гватемала. Да, получената информация се оказа достоверна. След кратък едночасов трек се озовахме точно до реката от лава, извираща от събудилия се Пакая. Да срещнеш река от лава, това е изключително приключение, което рядко може човек да преживее. И това ни се случи именно там, в Гватемала, където местните казват, че всичко е възможно, но нищо не е сигурно. Както обикновено ни се случва, просто се озовахме на правилното място, в правилното време. Ето, на това му се казва истински приключение. Намираме се на не повече от 2 метра от лавата на вулкана Пакая. Вали дъжд и още всички условия са толкова неземни и нереални, обаче ние сме тук до лавата. Долу да виждате как се движи. Ето там отгоре, къде изригва. Топло е много. И ми стана доста топличко и даже се притеснявам, че ще почне да ми се топи дъждобрана, така че ми се налага да се махна тук. Това, между другото, е втория ни вулкан за днес. Днес се върнахме от Акатенанго и 3 часа по-късно тръгнахме за Пакая. Като бяхме на Акатенанго, се виждаше в далечината как изригва Пакая. Затова побързахме да дойдем тук, за да видим истинската жива лава от първа ръка. Лавата е на не повече от 2-3 метра, горещината е много голяма и се вижда как се движи. Големи сме щастливци да можем да преживеем това и от първа ръка да можем да ви разкажем. Усещането да се на 5 метра от истинска жива лава, която се движи, е просто изключително невероятно и сме големи щастливци. Хапнахме традиционно бомбони от бяла ружа, но този път шишове доста по-дълги от предишните, предвид близостта на течащата лава. И запечатахме на лентата в спомените си. Изригващия в нощта вулкан на един хвърле разстояние от нас. И така, гватемалското ни приключение достигна своя край. Гватемалското ни пътешествие. Изпълнени сме с много положителни емоции и с голяма благодарност към нас си, че си позволихме и си подарихме това пътешествие. Качихме се на вулкан на 4000 метра над морска височина, стояхме на 2 метра от жива течаща лава, плавахме в езерото Атитлан, учихме испански за една седмица и стояхме в местно семейство, което се грижеше за нас. Изкачихме се на пирамида, която беше висока 70 метра в националния парк Тикал и стигнахме дори до Карибското крайбреже на Гватемала. И ето как ни изпраща Гватемала с изпълнение с националния инструмент маримбе.
а на нас ни предстои дългия път към дома, 40 часа, две смени на различни летища, но въпреки всичко това не ни притеснява по никакъв начин, защото се завръщаме с много положителни емоции. Адиос Гватемала, те керемос мучо, мучас грасиас!